Здравейте, хора! Тук с мен са Иванчо, Да. Гошо, Дагата. Здрасти! Мартин Мулетото. Това е Слави. Да, съм Слави. На Слави. Ей го тук, чупата! Не е вярно. Добре, сега. Днес съм решил... Едва ли ще е слон патак, не знам. Това тук. Том. Така, госпожата ми е тук, да знаете, хора. Да не се снимам клипче, госпожо. Да, наистина снимам, питайте ги. Аре бе, бай бакал. Аз тук сега да си продължа. Не, този свят, хора, ще го изтрием. Защо бабата? Що говориш като някой водещ? Защото съм. Така ще пишем. Така ще пишем, кога пишем, хора. Мартин Магарто. За ръда. Не. Даниел Магаришките уши. Ай, мълче. Сега, ако са трайно, ти ва изключвам. Браво. Нобизен ще пишем. И да видим сега къде ще нас пълни. И... Ужасно място. Да, знам. Я да ти видим скина малко. Да, между другото, че ми вижте скина. Аз май ще го сменям, не знам. Да взем малко дърво. Тук Това да не е от сивото дърво с червеното вътре, нали? Има така. на джунгол ли беше там? Не. Ацация, да. Аз не ги знам тези ацация, какво значи на български. Аз не знам, ма... Кой да знае? Ацация, аз не викам цица. Без глупости в клипа. Нали знаеш ли? Ацация, да викам бейца. Да видим сега дали ще стане пак. Става, бе, чакай. Сега да направим тук Крафтинг тип. един крафтинг, да го вложим и един меч и една кирка и какво друго да направим. Една лопата и една брада. Най-важно то. Един меч. Това ли са? Аз имам меч. Да, крафтинга. Много е важен. Да, после да не правим друг. И ще взема още едно дърво. Не, бе. Може да не ми стигне. И госпожата ми е тук, аз ще скипна за малко.